Брат ми. Много ми са тези вълци. Имам книги. Картата показва местото на вълците. Трябва да го намеря. Ама съм в точното. Брат ми! Пало! Пало! Идвам! Ще правя тротуар за умиране. Благодаря. Бягай, бягай, преди да се стиковете. Стиковете не знам къде са, бягай. Оставяй ги при баба. Хайде бързо в къщи. Вземи някой от книгите, кажи някоя магия. Дай. Вече сме се отличили. Малко да поспорим, много ме заболяха краката. Нали знаеш, че ако бягаш 2-3 крачки, ти си на 4-5 км. 4-5 км. Идват за нас. Бягай. Кажи някоя магия. След хваля хотела. От мазихте тръгвай. Вече сме си вкъщи. Стигнахме вкъщи. Изключвам да отключвам. Нали знаеш, че 2-3 градски там са 1 метър. Баба ми даде тези магии. Брат ми, каза ли? За брат ми? Газа, че не може да ни помогне. Дядо също беше много силен. Да, но да почува. Баба ще се взема бисквитки. Да се успокоя. Чакай малко, тези бисквитки не бяха ли от баба? Забравих, те бяха Трябва да идем вълшебни. Трябва да идем при брат ми. Но първо трябва да идем при малката ми сестричка, нали знаеш? Не, по-голямата. Не, по-малка. Да, малката. Нали знаеш, че брат ми трябва да идем при него, защото той е в друга държава. Да, в болницата. И по-голямата сестра е също в друга държава. Не в друга държава, в тази държава. По-голямата сестра. Да. Но малкото бебе трябва да идем да я видим. Аз от толкова... Не, което трябва да я видим. Бързо бъде с колата, аз ще чакам. Да, забравих, че имам шофьорска книжка. Хайде, бебе. Как ще излекуваме брат? Гоняла съм толкова. Но как да го кажа на брат ми? Тя съм вещица вече от 5 години. И как да му обясня? Так. Тя да почина. Как да му обясня, че силите не препаднаха върху него, а върху мен? Много ще се разстрои. Дойде с маничката. Толкова сладка. Карах за 300. Ти си казал, нали знаеш, че на нея майката ще дойде на 19 юли? И ще гледаме цяла седмица.
Не, карах извън границата на закона. Няма нищо. Къде са бисквитите? Брат ми не се... Тези бисквити имат странен вкус. От тези бисквити ме боли май главата. Майко! Детето! Майко! И сестра ми! Сестра?